кактуси, колкото сте сложили са на дома 2. И тези кактуси може да ги правите колкото искате високи и да видите какво стане от сега. Всичко пада и загива. Тя на майна си. Даже е хубаво да сложа кактуси и тук, за да ви покажа. Много искам да ви приемете. Просто толкова време гледам как хората снимат в Cactus Craft, че направо вчера като намерих сервера и гледах едно клипче и викам, аз кандидатирам в ред. Това няма начин, това има само едно клипче, трябва да имам рейтинга на сервера, аз съм точно с тази работа с моите безбройни абонати. Да, тук съм входа съм го украсил с голд, мисля, че няма нужда да казвам, защото е петлено грозно. Ето това ми е къщата, напълно съм сигурна, че само аз да мога да влизам. И много ми ще е получил най-вече декорацията тук. Една лампа и редстон лампа. Тук дърво малко и така, опа, това е грешка. Така да се виждам пак да не изпусна нещо. Там има наистина много грозно нещо, просто тези къщи са страшно грозни. Не знам дали кой човек иска да построи такива неща. Лично според мен това е страшно грозна постройка. Най-вече ето тази къща. Стига. Аз отровявам тези несприемливи неблагоприятни къщи. Ще ги направим ето така. Тази отгоре ще сложим малко, няма лошо. Колкото повече, толкова е по-добре, както се казва. Ето така и ще запазим от върха. Колкото е влезно само. Малко съм деликатна, защото съм на 10 все пак. И гласът ми започна да мутира. На 10 години ми ще съвсем нормално да гласът ти започне да мутира. Но да, както казаха и леко съм болен и това увеличава мутацията. Пък не се покук. Този увеличава, който сигурно е построял тези къщи, ще бъде умъртвен чрез изнасилване. Ето така. Даже ще ви покажа и защото вие всички са едни философи, как да бъдете про в Майнкрафт. Първо си имате две TNT, да, качвате се върху тях. И те върмате подскачате, разбира се. Ето това е генератор за вода, но много добре се получи, бих казал дори идеално. Защото се от тази страна бих могъл да махна, за да не стане нищо. И така справите канали в Майнкрафт, по който водата да тече, естествено, защото така казвам всички са едни философи и запарите на много знайници, но да бъдеш про в Майнкрафт никак не е лесно. Който мисли, че е лесно е глупак. Той е просто един лъжец, коварен, и употребява с властта, който му даде от Ноч. Или Ноч, аз го наричам Ноч, защото името му е доста яко. И тук е останало едно редстоун блокче, съвсем умислено го остави да ми гръмне, защото не знае, че ще остане тук. Ето тази хубава къща, ще влезем в салон. Ето така, дори бих казал, че е много добре, много красиво, много елегантно, изискано. На блокче отгоре редстоун толчове, мисля, че стана много добре. Ето, така дори отгоре може да сложим малко така този безвкусен кладенец. Ето, че дори не заслужава живот. Това ще бъде умъртвен, както аз обичам да казвам. Ще сложим 4 TNT-та, като за запалка, да бъде по-интересно, по-заинтригуващо. Това мисля за моята кандидатура, между другото, да се върнем на красивата ми къща, тези грозни от къщи, мисля, че трябва да ги унищожим просто. И да, това беше за моята кандидатура, как мазни философи, които обичате да се кефте на приятни къщи. Сега ще се кача на този кактус и ще... Извинявам се за грешката, натиснах Escape по грешка и спрях да снимам, защото аз много обичам с Escape да си пускам в лепса. Главно, защото съм бич. И това беше за моята изискана кандидатура за Cactus Craft. Мисля, това е най-добрата кандидатура, която сте виждали. В сравнение с другите, моята вижте и вижте тяхната, която хубава, не знам. Да, това беше от мен на 2